Здравейте всички! Много се радвам, че толкова много хора има в залата на първо място. Сега на мен се пада или честа, или по-точно да се каже най-голямата тежест да представя един от основните приоритети в програмата на нашата, на екипа ние по-точно. Това е приоритета сигурността на гражданите в общината. Както знаем, това е един от големите проблеми, който вече дълги години остава нерешен. Необходимо условие за създаването на този приоритет да бъде осъществен и изграждането на единна и независима система за видеонаблюдение и контрол. Ние сме подели вече инициативата и тук е момента да благодаря на нашите действащи общински съветници, които положиха големи усилия и се пребориха, за да може една голяма част от средствата да бъде осигурено. Така, за това нещо са осигурени до момента 100 000 лева от бюджет 2015 на община Божурище. Чрез подобряване на комуникацията между отделните звена, занимаващи се охрана и осигуряващи сигурността, ние смятаме, че драстично ще намалим битовата престъпност и ще подобрим с това нещо сигурността на гражданите. От тук нататък всичко е въпрос на организация, работа и, както господин Йордан Иванчев спомена, много работа на тези консултативни съвети, които мислиме да създадем по населените места. С помощта на тях смятам, че ще постигнем големи успехи по този наш приоритет. Другото, което искам да споделя с вас в залата е, че до момента не е направен търг, за да се яви лицензирана фирма, която да започне изграждането, защото ние сме направили постъпки и спрямо голяма част от бизнеса, който се отзова до момента върху този бюджет, който е отпуснат 100 000 лева от Общинския съвет, всеки да даде своето, доколко са му възможностите и с това да помогне да подобрим сигурността на нашето населено място. Благодаря ви за вниманието.